Здравейте, аз съм голямата сестра на Ариел и съм на Аниплей 2015. В момента търся да разбера кой е най-любимия косплеер на всички времена за днес и за тази година на този евент. Имала си въпроси за мен. Да. Това няма да е любимия герой. Или може би. Не знам.